Ами не, тук само той огасна и после вече се дойде. Не е прекъсвал повече. Тук разбрах, че в селото една фаза е работила, но при нас нямаше проблем. При нас огасна някъде около час ли, колко час и нещо нямаше. Може би повечко. И после дойде тока и това. Един човек имахме. Гласува. Да гласува. Помолихме го, ако има желание да му помогнем с фенерчето да му дадем, но той отказа. Осигурихте фенери? Да, да, фенери имаме, да. Той отказа човека, каза, че вижда. То не беше още много тъмно. И така, гласува се и това е. Как върви изборния ден? Добре, всичко е наред. Всичко колко души, колко са... 30 имаме в момента, от 48 по списък. 30 вече са гласували. Са гласували, да. Да. Очаквате ли така избирателна активност на 100%? Ами, не, не. В интерес на истината очаквахме да е по-ниска от миналия път, а тя се оказа малко по-висока от предния път. А миналия път колко беше? 29 бяха, сега сме 30. Да. Около 4 часа, от колко до колко часа? От колко беше към? Даже от 11 към 4 и нещо. 11, 4-5 часа, да. Имаше ли през това време избиратели, на които се наложи да ползват фенер? Да, ползвали сме фенер, имаме вътре Петромакс, взели сме всички мерки за нормалното гласуване. А как протича деня? Спокойно, нормално, без инциденти. Колко души са по избирателен списък? 144, 74 са гласували. Ако трябва да направите сравнение с първи тур... Повече, по-малко? Малко. По-малко е от предния тур. Но още се надявам. Но все още има време, в което могат да гласуват.